И така продължаваме специален поздрав за Иван, неговото семейство и жена му Христина и за дъщеря му Даниела! Опа! Опа! Чуйте вие всички хора песента за Иван шампиона. Нека всички те да знаят и чуят кой е той. Няма втори по-богат, няма и такъв тарикат. Нека всички те да знаят и да чуят кой е той. Евала на Иван, той е шампиона. И нека Господ да е с вас цял живот.